Айде да направим печени пълнени чушки с веган сирене. Лигите му потекаха само докато си помисля. Разбира се, по рецепта на мама. Първо, нека видим как става сиренето. Накисваме бадеми за 48 часа, като периодично им сменяме водата. В нутриблендер добавяме накиснатите бадеми, 2 скелетки чесън, лимонов сок, подправки, кимион, лют кайенски пипер, чубрица и масло. И разбиваме. Добавяме още малко лимонов сок, за да се разбие по-добре. И щипка келтска сол. И отново разбиваме. Добавяме и хранителна мая, за да докараме вкуса на сиренето. И разбиваме. А сега да напълним чушките. Олеле, мирише божествено. Много хубаво. Вуаля! Чушките са готови и ай чао, че нямам търпение да ги изям.